И здравейте хора, аз съм Жиките 139 и днес ще ви дам инфо за PC Building, какви видеа ще качвам. Ще качваме на Story мода, ще качваме как билдваме различни PC-та и също ще сравняваме различни PC-та, различни конфигурации, различни процесори, видеокарти, NVMe-та, SSD-та, хард дискове също. Тук съм подготвил самата плоча, на която ще тестваме. Ще тествам също с Intel и с AMD, ще ги тестваме самите видеокарти, да видим как се справят. Ще билдваме PC-та. Също ще се състезаем кой ще направи първо по-добро PC за $2000, $3000, $4000, $5000, кой ще направи по-хубаво PC, кой ще даде на бенчмарка по-добри резултати. Ето на този бенчмарк. Само трябва да го изтеглим и го пускаме. Да. Това са PC-та, които съм направил. Ето на това ще качим видео, как го билдваме. И ако не се наложа на това или на това също има видео. Не, ето това има също видео, но няма след това как го правим. Ще видите какви са подобренията по него след това. Защото тук е с водно охлаждане, пак там не беше с водно охлаждане. И стана доста по-красиво. Да. Като цяло е това от това видео. Някакво повече да ви кажа и чао, чао!